Трите държави с най-много затворници. Първата има почти толкова затворници, колкото има жители в Чикаго. Номер 3. Русия. С общо около 607 000 затворници, руската наказателна система е известна с големината си и често суровите условия. Най-често срещаните престъпления, които водят до лишаване от свобода в Русия, са свързани с организираната престъпност, трафика на наркотици и икономическите престъпления. Номер 2. Бразилия. Бразилската наказателна система с около 836 000 затворници се сблъсква с множество предизвикателства, включително пренаселеност, разпространени банди и лоши условия на задържане. Обичайните престъпления, които водят до затвор в Бразилия, са свързани с насилие, престъпления, свързани с наркотици и кражби. Преди да разкрием номер 1, не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. Номер 1. САЩ има съмнителната разлика, че има най-голям брой затворници в света, с приблизително 2,15 милиона задържани. Това е еквивалентно на населението на Париж или Чикаго, можете ли да повярвате? Американската наказателна система е обширна и сложна, с държавни и федерални затвори, разпръснати из цялата страна. Престъпления, които водят до лишаване от свобода в САЩ варират. Но включват престъпления, свързани с бандитски войни, трафик на наркотици и финансови престъпления.